Агенцията за приходите ще приеме двете декларации само ако декларираните месечни задължения с декларация образец номер 6 са равни на изчислените задължителни и осигурителни вноски от подадените декларации образец 1. При обработката им ще се извършва автоматична съпоставка на данните от двата вида декларации по фондове. При установяване на несъответствията те ще се отхвърлят автоматично като некоректни. Декларациите образец номер 1 и 6 се подават от 1 до 25 число на месеца следващ този за който се отнасят или през който са направени частични плащания по фондовете на Държавното обществено осигуряване. От тази година са променени и кодовете за вид осигурен. Създаден е нов код 8 за целите на удържания данък по член 42 от Закона за доходите на физическите лица, както и за авансовия данък дължим от работодателя на основание член 42 алинея 6. Работодателите и осигурителите, клоновете и поделенията, които имат месечно повече от 10 осигурени лица, Следва да подават декларации образци номер 136 само по електронен път, задължително с електронен подпис.